Здравейте хора, днес правя нов клип от кандидатура за Mega Survival, искам да не е. И какво съм строял толкова много, не ми отне толкова много време, някъде около 30 минути. Имах някъде 3 фейла, които няма да ги покажа, да не отнема толкова време. И първо ще ви покажа кучешката колипка. Сложих такова отгоре, да кадвали да не го мокне. Да, това е кучето. Сложил съм от това ограда да се вижда. Друго, сложил съм такива рози, за да е красиво. А фермичката няма какво толкова много да ви покажа за нея. Значи, ето, фермичка, сега съм поточен брой животни, 4 овце, 4 прасета, 4 такива телета, козили телета, или как да ги нарека, и 4 кокошки. И да ви разведа сега в изкъщичката. Ето, чествайте тук, адморските им да работи, само да кажа, за да някой да не каже, че не става. Но за чорапите трябва за бутушите трябва да сте малко по-далече. Да, тази ще да сложа пълно. Честове и да се качим на втория етаж, който тук не е леглото. Тук съм сложил още 3 честа или рендър чест, крафтинг тейбъл и това, и ще легна да спа, защото е нож да стане. Не, направо ще напиша. И фермата я построих, понеже той каза да сложим ферма да бъде детайлно. И аз това успях да измисля. Първоначално мислех само това долу да е, но после ми дойде идеята да направя и втория етаж, защото такова малко не е много яко. Всъщност мога да го направя тук, да сложа едно легло и ама е тъпичко според мене. И това е, там има село. И това е къщичката, ще отида да я показвам. Ето, това е хома, който правих толкова много време. Толкова много време, половин час някъде. Половин час или 40 минути. Докато се измисля точно как да го направя. Първо викам, това ще бъде малкото отдолу, после викам, ферма да направим, после викам кучешка колипка, накрая викам и втория етаж да направим и Значи ако бях направил това отдолу, ще да ми отнеме 5-10 минути и аз реших да направя нещо повече, да не е толкова малко. И според мен се е получило добре, не знам дали на Мегабегеш ми хареса. Това ми е кандидатурата за Mega Survival. Късмет на всички други, които са пробват да направят. Късмет на всички други, които те правят кандидатура за този сервер. И това мисля да е за този клип. Абонирайте се, харесвайте, абонирайте се ако ви допадат клиповете ми ако ви допадат моите клипове, се абонирайте за повече и от всичко повече да има. И така, тук мисля да привърша клипа. И хора, това ми... Чакайте. И хора, това мисля да е за този клип, дано да ви е харесал. Абонирайте се, ако ви допадат клиповете ми, харесвайте. И до следващия клип. Довиждане!